Политически коректни позитивни приказки. Епизод 5. Тримата братя и златната ябълка. Живял някога в едно видинско село беден старец. Там всички са бедни, но точно този имал ябълково дърво и трима сина. Те били трима братя, от които поне един всъщност бил сестра. Не се знаело кой или кои, защото били твърде бедни, за да имат сексуална ориентация. Старецът легнал болен и не можел да се грижи за дървото. Затова извикал тримата братя, от които поне един бил сестра. "Деца мои", казал бащата, "нали знаете ябълката на двора? Тя струва много скъпо за отглеждане и затова ми излиза златна. Вървете да я пазите, защото през нощта ще дойде ламята да обере дървото." Тримата братя, от които поне един бил сестра, се уговорили да се редуват на пост под ябълката, която била златна, защото излизала много скъпо. Първата нощ застанал да пази най-големият брат. Пазил, но посред нощ дошъл ламята. Ламята всъщност се казвал Манго и цялата махала треперела от него. Ламята дошъл, обрал дървото, а големия брат се разпищял от страх и се скрил. На сутринта бащата попитал големия брат дали е опазил ябълката. "Не", казал той, "но пък открих, че ми е по-удобно да пикая клекнал." Втората вечер на пост застанал средният брат. Той пазил, но посред нощ дошъл ламята и обрулил както дървото, така и пазача. След тази нощ средният брат за пръв път разбрал, че е сестра. На третата вечер, като последна надежда, застанал малкият брат. Той единствен се приготвил с нож, тесла, маша за огнище и една бая голяма гьостерица. Ламята дошъл да брули, без да подозира, че ще срещне отпор. Толкова бой изял, че се наложило да го шият чак в София. Цялото село благодарило на малкия брат, въпреки че Хелзинския комитет завел срещу него дело за етническа нетолерантност. Старият баща продал спасените ябълки, за да си купи диазепам и останал много доволен, а пък големите братя, след като разбрали, че са сестри, направили страхотна кариера в шоу-бизнеса. Край на позитивната приказка.